Здравейте! Аз съм от Кринфус. Нека обсъдиме новините. Така, днеска получихме сигнал, че момче е бил нападнат. Къде и кога се е случил, ще питате жертвата. Здравейте! Какво е станало с момче? Защо той е бил нападат и по каква причина според вас това било ли е справедливо? Изчезването на Мичо стана в 19:35. Поне тогава осъзнахме, че е изчезнал. Търсихме го цяла нощ и да. Брат, той изчезна, Той изчезна! Извинете, изчакайте. Ние сме от Cringe News. Знам, че тази информация, която ви казахме, знам, че може да ви притесни, но все пак вие сте дали сигнал за помощ. Да, така е. Викнах полиция, викнах жандармерия, ама жандармерията учи да я арестува един човек. Който мислиха за изчезнали. Ама това беше човек, бе. Минчо! Минчо е котка, бе! Ето, галици, така. Търси се. Да, ще го закрия. Търси се, бе. Извинете. Така е. Да, както споделих по-рано. Всичко стана в 9:45. Изчезна. Викнахме там полиция и жандармерия, да, това го казах. После какво се оказа? Бил е изчезнал. Отвлечен, не изчезнал така да се тръгне и да вземе количката и да се тръгне с ламборгиница. Да, разбира се. Да. Бил е отвлечен, така ли? Точно така. Според вас той е бил отвлечен, така ли? Да. Според мен го е отвлякал някой, който е завистлив. Мисли, не знае, че какво стана. Но просто така бяхме оплашени всички, в целия дворец. Чакай, няма че дворец имаше, защото в дворец има 150 човека. Да, това го каза в кръга на шегата. И да, в двореца имаше много хора. Полицаи, жандармерия. Добре, айде. Добре, най-вече полицаи имаше. Търсиха го около целия град. 7 часа. И какво стана? Не го открихме. Все още продължават изиранията. Добре. Втората новина, която тук ще чухме, е, че пияно куче предизвикало верижна катастрофа в град Люлин след гонка с полицията. Нека да видим дали нашият гост знае за този случай. Или поне дали има някаква представа, бил ли е там или не. И така, той бърза за вкъщи, за да пуска. Бърза да пуска. И защо бърза да пуска? Защото бил гладен, разбира се. Да. Много ценна информация, господине. Ни давате. Да, благодаря. Знаете ли, той по едно време беше развил 310 км в час. И едва с старотайките го доконихме. Зато трябваше да му стрелям по гумите и се разби. И от тогава е арестувал за затвора с минимална сигурност край Чепеларе. Вече има такъв. Ама да! Добре. Благодаря. Добре, само искам да ви питаме още един въпрос от Cringe News. Но какъв е той? Ще разберете след рекламите. Здравейте! Вижте тази шапка от плъч кръв на цена само от 0,0000001 стотинка. Взимайте на пропътя и я разкъсайте, защото дали е късен. Така, време да я сложим. Ама тя ще скъса и сега. Тая шапка е, макар че е 100% оферта, тя е със след малко ще се скъса. Не, вярно. Издържа 105,000,001 години. Тоест, това не е смешно. Това си е шапка за лятото. Но е за лятото. И ако ви се правите много големи, и вземете една Nike шапка, не че има такива, чакай, има ли? Има Nike. Това е по-добре.